В деня на народните будители в село Ресилово откриха паметна плоча в чест на Иван Попов, дългогодишен учител, самодеец и директор на бившето училище в селото, основно училище Иван Рилски. Иван Попов посвещава целия си живот на развитието на образованието и културата в село Ресилово. Хората и до днес го помнят с най-топли чувства. Той е създател на тригласен хор Ресиловските чучулиги и още няколко самодейни формации, включително и черковния хор. Иван Попов оставя незаличима диря в културата, читалищното дело и историята на село Ресилово, а като дългогодишен директор и учител посява семето на науката и просветата у няколко поколения ученици, които днес си спомнят за него с уважение и признателност. Носител е на редица отличия, сред тях и на орден Кирил и Методий втора степен за значим принос за развитието на културата. Учителят умира през 1965 година, като до последните си дни развива активно просветната си дейност. Идеята за поставянето на паметния знак е на Петър Велев, който е негов ученик и хорист, и на Димитър Милошов. В деня на народните будители ние решихме да сложим тази паметна плоча пред една голяма светла личност от село Ресилово. Аз съм един от участниците в хора Ресиловските чучулиги. В Кюстендил, в София нямаше място, където да отидем и да не видим вдигани на бис. По 5-6 пъти, не един и два пъти. И затова пред такива личности аз мога само да се поклоня. Поклон учителя. Освен добри думи, друго не мога да кажа. И след като се развали този хор, си спомнях за тези негови хубави традиции и амбиция да винаги да бъде на първо место, и беше на първо место. И така и до ден днешен се сети, че трябва на този човек да му направим една паметна плоча. От няколко години се опитвам и в един момент се сетих за Петър Велев и подлих моите мнение, моята мисъл. Той откликна с най-големо удоволствие. От врата на врата, чрез местните баби, Иван Попов е събирал песни и ги аранжирал сам, сподели една от дъщерите му. Тя си спомни как публиката възторжено е аплодирала изявите на формациите. Паметната плоча е поставена на фамилната къща на Иван Попов, където и до днес живеят негови потомци, които с вълнение и благодарности приеха инициативата. Благодаря на инициаторите, благодаря на ръководството, кметството на Ресилово и на Сапарева баня, на кмета и на кмета лично. И пожелавам, пожелавам нещата да вървят, макар и закъсняла благодарност, тя е отлежала във времето. Затова благодаря от сърце, от всички, от името на всички роднини. Присъстващите поднесоха венци и цветя на паметната плоча, а членове на тогавашните певчески формации пяха песни.